Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Станислав Михайлов се интересува от малка разбивка на теглото на автомобилите по компоненти, двигател, минимално тегло, спирачки и така нататък. Значи, знаете, че минималното тегло на автомобилите тази година имаше идея да бъде намалено с 2 кг и от 798 кг да стане 796 кг. Но това не се прие, защото новите гуми са малко по-тежки. Освен това, FIA постави ни допълнителни сензори, с които да измерва подскачането на автомобилите, дали съществува и дали е в рамките на зададените през миналата година параметри. Има така много стриктно разпределение на част от компонентите в автомобилите. Например, пилота заедно с седалката и общо взето оборудването около него трябва да бъде 80 кг. Тоест по-леките пилоти вече нямат онова предимство, което имаха преди при балансирането на колата. Защото 80 кг трябва да има точно в тази зона на автомобила тегло. Пилот с по-лека седалка или с допълнително допълнителна тежест, която да осигурявате 80 кг. Иначе 798 кг се разпределят също според правилата между предната и задната ос в стриктно регламентирани граници. Значи 44,5% до 46% от теглото трябва да са на предната ос. В тази разлика между 44,5 и 46% баланс може да играе отбора с така разпределението на теглата на автомобила спрямо, нали, завиване, свръхзавиване, работа с гумите и така нататък. Това е много, много важен компонент. За движещата система, примерно, тя да тежи 151 кг тази година, вместо 150 миналата година. Това е във връзка с промените в самите изисквания към здравината на задвижващите системи и търсенето на все по-евтини материали, с които те се правят. Вече са забранени тези скъпи компоненти, които са наистина много специални. Част от тях обаче, както си спомняте, с берилия са канцерогенни и така нататък. FIA има една много сложна таблица за твърдостта на всеки един материал, който се използва в автомобила. Друг важен компонент, който прави впечатление на всички, е боята. Боята тежи приблизително до миналата година около 6 кг. 6 кг зависи от пистата, разбира се, но може да са 0,2 от секундата, ако ги имаш или ако ги нямаш. Така че всички се опитват максимално да намалят количеството боя върху автомобилите. Половината коли са с карбонови детайли, само с стикерите на спонсорите. И тук се търси наистина оптималния начин да се настрои колата като тегло, така че да бъде максимално удобно за пилотиране, да работи добре с гумите, да е бърза, да създава достатъчно притискане и така нататък. Може би част от вас са виждали тези малки отвори в предното крило, например, където се слага баласт. Той се покрива с капачи, с едни винчета, за да се балансира по-добре автомобила. Други компоненти, които приблизително се знаят като тегло, примерно е волана. Волана тежи килограми 300 грама, което е доста сериозно, но колко функции се управляват от волана. Има и компоненти, които по един или по друг начин не подлежат на регламентация. Примерно елементите на окачването, някои други корпуси. Видяхте по време на тестовете какви проблеми имаше Макларен с тези предпазители на предните гуми, които бяха въведени в правилата, за да се изчисти турбулентния поток от тях и да стават по-лесно изпреварванията. Това беше част от новия пакет в правилата. Така че много важни компоненти са регламентирани. Когато говорим за теглото на колата, трябва да отбележим това, че говорим с пилота, но без горилото. Горилото е 100 кг, всички знаете, допълнително. И елементи, в които все пак има свобода, с използването на която можеш да направиш колата достатъчно удобна за пилотиране от даден състезател. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.